Колко хубаво с такъв хубав автомобил, чисто нов. И какво приятно време. О, това господин директор ли е пред зад мен? Извинете, знаете ли защо ви спирам? Господин полицай, защо ме спирате? За да питате за каброто ми струваше много пари. Не за това, защото минах на червено. Моля? Аз съм директор, не можете да ме глобявате за това. Аз съм директор, отивам на училище. О, господина, може би трябва да спра, защо... Не! Какво направихте? Блъснахте ме! Чисто новата ми кола! Какво ви става? Господин директор, много съжалявам. О, госпожо Ли, вие ли сте? Съжалявам. Сега и катастрофа. Вижте, пред училище директора се блъсна. Какво начало на сутринта? Колко тъжно. Как може, господин директор? Добре, ще ви махнем една точка. Ще пойдете ли сега? Трябва да бързам за училище, не мога. Добре, тогава ще си запиша номера ви. Не може да бъде. Имах толкова хубаво настроение сутринта, а сега това. Видяхте ли? Може би трябва да си изплюеш дъвката преди да влезеш. Директора направи катастрофа пред училище. Всички ще разберат. О, не. Дано никой не е видял това, че съм минал на червено. Какъв пример съм? Много съжалявам отново, директора. Знаете ли какво? Няма да ви се сърдя, госпожо. Вие не бяхте нарочно. Но съжалявам много. А какво ви каза полица? Елате, елате да пием кафе заедно и да си... О, какво? Настъпи дъвка! Не може да бъде! Колко лоши неща в една сутрин. О, господине, съжалявам. Наистина много лоша сутрин. Елате да пием кафе. Мислите, ще имам свободен час, ако директора не се появи. О, да, супер, ще е яко да не дойде. Моля, ще дойда. Какво си мислите? Добре, господине. Какво си мислите, в гимназията ли сте или в детската? Какво нещо много лошо настроение има директора? Ей, хора! Много е шумно. Хайде да влизаме на стаята, че идва директора скоро. Сега си конверсата по-добре с една топла чаша кафе. Да, на здраве! Благодаря ви много. С такава приятна компания, разбира се, че е по-вкусно кафето. О, те се приготвят. Малко ще дойдат. Трябва преди него да влезем в стаята. О, супер! Хана, ти разбира ли, че вчера имаше домашно по математика? Знаеш, нали? Моля? Какво? Кога го е казал? След звънеца ли? Не съм чула. И нямам домашно. О, никога не съм очаквала, че ще дойде този ден, в който аз имам домашно, а Хана не. Ха-ха-ха. Филип, може ли, моля, да препиша от теб? Бързичко ще го направя преди да дойде господин Груб. А той къде? Добре, говори се още с госпожа. Напиши бързо. Добре, написах първата. Хана, какво правиш тук? Преписваш ли? Хана, той е тук, не виждаш ли? Здравейте, господин Груб, съжалявам. Само сверявах резултатите. Какво? Мислиш, ще ме излъжеш ли? Виждам, че първата задача е абсолютно същата. А след това вторите, къде са ти? Признай си, че преписваш. Но ти не си призна, така че това е абсолютно... О, не, излъга, господин Груб, и сега се срамувам. Такива последствия ще има. Забележка в дневника за теб и съм много разочарован. Господине, преди да започне, може да питам, има един въпрос, дали можем навън да учим, защото е хубаво времето? Разбира се, направо да свършваме деня. Как така навън ще работи? Там няма учебници и материали. Съжалявам, само идея си мислих, че защото е хубаво времето. Ага, понеже е хубаво времето, нищо да научим, така ли? Разбира се, че ще научим нещо, но ако отидем някъде за сладолед, също би било яко. О, да ходим за сладолед! Разбира се, сладолед и то на сметка на учителя.
Какво ще кажете, ако вие трябва да платите суверенитетите на всички? Но вие нямате. Всеки по едно евро може да ги съберем и да си купим всеки по една топка суверенитет. Хана, ти, след като не си направи домашното, поне да си мълчиш, какви си тия неща? Още една бележка ли искаш? О, защо е толкова ядосен, господина? Мисля, че не косва нищо да попитаме, а сега е толкова ядосен. Не знам, Беки, аз не разбирам защо е толкова. Сигурно е кисел на мен заради... Това е заради домашното. А вие сега си приказвате какво ви става, особено с тебе, Хана. Ще ти напиша втора забележка. Какво става с господин директор? Нещо е напрегнат. Чува се. Хана, ти как мислиш какво да живееш, ако сега не си правиш домашните по математика? Това е най-важно. Но господин, аз обикновено си пиша домашните винаги, просто сега не разбрах. Аха, значи си трябвало да слушаш по-внимателно. После искаш да следваш нещо. И няма да успееш да минеш матурата. М? Но, господин, много съжалявам. Наистина. Ей, Хана, не дай да плачеш. Всичко е наред. Отивам на там. Какво се случва? Чувам ли дете да плаче? Излизам до туалетната за малко, господин Груб. От кога не е бил груб? Никой не е бил толкова груб. Какво направихте? Довели сте Хана в огъл до сълзи? Прекалено много ми дойде тази сутрин, дори за мен. Всички неща, които се случиха. И излязох извън контрол. Ай, съжалявам. Ще отидеш ли при най-добрата си приятелка да я успокоиш? Да, разбира се, ще отиде, но вие бяхте много груб с нея. Но това момиченца, тя е най-примерната ученичка. Съжалявам, загубих контрол заради всичко. Говориха за някакви неща. Добре, трябва да си извиниш задължително. А пък ще продължа с часа. Добре, деца, ще замествам днес, господина. Искате ли нещо да кажете за случилото се? Ей, Хана, ти вътре ли си? Да. Аз съм тук, ла. О, добре, че си тук. Видя всичко, нали? Беше толкова грубо от него, възстрана. Спокойно, госпожа Лип му каза всичко. И... Спокойно, всичко ще нарече, да минеш през матурата. Хана, иска да се извиня. Да, господине, разбирам. Не ви се сърдявам, господине. Всеки има лоши дни и лошо настроение. Разбирам, случвало ми се. И аз понякога съм имал лоши дни и така съм се отнесла към сестра си, примерно. Но все пак съм директор и трябва да съм пример за вас. Така че това не беше много примерно. Не го взимайте като пример това, окей? Така че се извинявам официално при теб. Приемам извинението. А сега вече се зададе, че е подходящ ли? Да, и аз.